И така, трите вида любовни връзки, през които всеки човек трябва да премине. Това е днескашната тема, но преди да продължим, ако желаеш да гледаш още видеа за духовност и личностно развитие, може да натиснеш бутона абонирай се под видеото, може да удариш и камбанката, да натиснеш най-горната опция, получаване на всички известия, за да не пропускаш моите бъдещи видеа. Нека да започваме. И така, трите вида любовни връзки, през които всеки човек трябва да премине. Именно третата връзка, третия вид не е за всеки човек, а тя е само за малък брой от хора, които всъщност имат пламък близнак или на английски twin flame, т.е. само на когото човек, душата му, още в началото на творението, Бог я е разделил на две половини и двете половини на тази душа живее различни животи. И именно това е пламък близнак или twin flame, т.е. една душа разделена на две и тези хора в някои прераждания са във връзка, са в любовна връзка, а в други не. А за останалите, за повечето хора, за земните души, а и за някои духовни, ще има само кармични партньорства и сродни души. Именно сега, относно тези три типа двойки. Първо, най-често срещната е именно кармичните партньори. Защо? Буквално защо почти всеки човек преминава през кармична връзка? Тази кармичната динамика на любовните връзки. Именно защото първо, както каза учителя Петър Дънов, ние сме тук на земята, за да се учим. Ние сме ученици. И също така, погледнато от духовната гледна точка, от гледна точка на божествената истина и божествената мъдрост, живота на земята е просто една игра. Той е един филм. А и живота на другите планети, на другите планетарни човечета е абсолютно също нещо. Просто Вселената, източника е направил така живота или абсолюта, че всичко да е една игра, един филм за нашата душа. И дори един филм за нашето съзнание, защото то просто наблюдава как една пионка, тази фигура, която наричаш човешко тяло, тази торба с месо, която се разхожда по някаква настолна игра, наречена планета Земя, ти вървиш, просто се движиш, изпълняваш си дневните си задължения и наричаш това живот. Това е просто един филм за твоето съзнание. Или още казвам, това е един сън за твоята душа. И именно всеки човек или почти всеки човек на Земята преминава през кармична връзка, защото той трябва да се учи, първо на първо. Второ на второ, защото той трябва да се изплаща кармата, кармичните дългове. Знаеш, закон на кармата именно това е, кармата означава действия. Тоест, в това прераждане, в минали прераждания, каквито действия ти се правят, било то чисти и нечисти дела, ти посяваш семената за своите бъдещи прераждания от миналите животи и от този ти посяваш сегашните си преживявания, които ще изживяваш и те идват при теб. Било то чрез думи, мисли, чувства, действия, дела, постъпки и също какви предположения имаш във всеки един момент за живота и за реалността и също какво си представяш в твоето въображение. Ако е негативно, ще имаш недобри преживявания. Ако е позитивно, ще ти се случат много хубави неща. И просто това е вселенски закон, закон за кармата, закон за действието, т.е. каквото действие направиш, след това ще дойде друго действие. Твоето действие активира друго, което ще дойде в бъдещето, или ще те благославя, или ще ти носи недобри постъпки. Но всичко е за уроци. Няма добро и зло, няма правилен и грешен път в живота, всичко е просто за уроци. И всичко е едно. Тоест, ти сега, приятел, с кармичната си връзка, през която сега преминаваш, в миналото си преминал или в бъдещето ще преминаваш, ако си твърде млад, е именно за да се учиш, за да изплащаш минали в кавички грешки и просто за да премахнеш негативните си вярвания, да премахнеш негативните си емоции, емоционалните си травми, става едно освобождаване и твой кармичен партньор е като един катализатор. Тоест, катализатор за растеж. Всички хора са наши огледала. Когато твоят кармичен партньор, когато си в любовна връзка, брак или няма значение,
и си с твоя кармичен партньор, става така, че когато вие се карате, когато има сблъсък на вашите негативни вярвания и на вътрешните ви конфликти се сблъскват, вие в повечето случаи, когато хората заживеят заедно, вие не се разбирате, имате много противоречия, вътрешни конфликти, емоционални травми, негативни убеждения и именно става така, че с два камъка се сблъскват и не ви се получава връзката. Започва да се чувствате нещастни, всякакви емоции излизат на повърхността, вие виждате негативните и ограничаващи убеждения, които са провокирали тази емоция, те излизат, за да се пречистят. От един приятел научих, че всяка емоция, която излиза на повърхността, тя се пречиства. Тоест, през колкото повече мъки, страдания и трудности минавате, през които на повърхността на вашия съзнателен ум излизат негативни мисли и негативни емоции, толкова повече се пречиствате, извисявате се и напредвате. И толкова ще навлезете в много по-голяма хармония с Вселената и с самите себе си и с душите и сърцата си. И след това ще ви очаква, разбира се, или пламък близнак, или сродна душа, когато спрете да живеете с вашия кармичен партньор. Тоест, всичко е за добро и само по този начин ние се учим, израстваме, пречистваме се от кармата, от кармичните възли и придобиваме една мъдрост, добродетелите придобиваме чисти положителни убеждения, които ни помагат да сме в хармония с бъдещите ни партньори, било то сродна душа или друг партньор. И така, лично от моя живот, от моя опит, както и от живота на другите хора, които съм срещал и за които съм гледал в интернет разни видеа, именно, че кармичните връзки, кармичните партньорства, те са просто за определен период от време. Както казах вече, за изчистване на кармата, за учене на уроците и за израстване. Промяна на убеждения и така нататък. Именно те ни помагат кармичните партньори. След това, например, за някои хора ще има, да кажем, период от 2-3 години, 5 години, 10 години, в които те няма да са във връзка. За други обаче, които доста често срещам, дори при мои приятели, именно, че те са във връзка, например, няколко години, след това веднага след един месец или няколко месеца в следваща връзка. Тоест Вселената избира такъв път за тях, че те да не се учат сами, като не са във връзка за дълъг период от време, а те отново влизат толкова бързо във връзка, за да се учат, защото явно това е техния път, начертания път, договора на душата им предполагам, защото именно всичко, Елиазар Хараш казва, че всичко във Вселената става само по Божията воля. Ако Бог го пожелае, тогава става. И ако е Неговата воля. Тоест, явно такъв е пътя на земните души, повечето или някои от земните души, може при всеки различно, просто да влизат толкова бързо в следващата връзка, без да имат моменти на растеж и почивка, за да се учат отново от следващата си връзка и да израстват чрез нея. Явно така трябва да се учат. Защото някои хора се учат като са сами, други хора се учат като са във връзки. Следващата връзка може отново да е кармична, в зависимост от това към колко, в зависимост от това на колко хора сме направили, към колко хора сме правили нечисти действия, нечисти дела, които са ни направили отново кармични връзки са ни направили и от минали живот сега ги изчистваме тези неща, сега ги изкупваме. Затова се случва, дори при много близки хора при мен, да имат повече от една кармична връзка. Тоест, някои хора или повечето хора няма да имат само един кармичен партньор. Може да са двама, може да са повече, може да са трима и чак след това да стигнат до сродната си душа или до пламък близнак. И именно то е много относително като цяло. Например, ще имаш един кармичен партньор, след това ще отидеш директно на твоя пламък близнак и с него ще си за цял живот. Има пък други неща, като
лично при мен първо кармична връзка, после пламък близнак и сега в бъдещето сродна душа. Може при някои хора да не срещнеш сродната си душа, просто защото Вселената ти е избрала и ти е написал такъв договор, ти да си директно с твой пламък близнак, което също е много идеален партньор, но в някои случаи или в повечето динамиката е твърде силна, в кавички опасна, защото просто Вселената ви е избрала да творите толкова зло в някой прераждане един срещу друг и толкова добро в други, т.е. всички хора сме тук, за да правим хем зло, хем добро, за да се учим и от двете. Невъзможно е да сме само добри. Абсолютно задължително е да правим нечисти дела. Хем добри, хем нечисти. Това Вселената го избира в кое прераждане да се случи, но сега тук, приятел, не да си мислиш, че е добре да правиш нечисти дела. Всеки човек, който гледа това видео, трябва да се осъзнае сега и да влезе в правия път на доброто и добродетелите, да върши само добри дела, а не да продължавате да вършите грехове, защото така се трупате само още карма и още страдания в бъдещето. Просто да вършиш зло и нечисти дела, това е просто до едно време. Това е моят съвет. И именно много е различно. Както казах, някои хора могат пък да не срещнат пламъка близнак, ако въобще имат, може директно няколко кармични партньорства и след това сродна душа. И именно отново, да обърна сега внимание на пламъка близнак, пламъка близнак е отново за растеж, но има разлика. Така, при единия случай, човека ще остане с пламъка близнак за цял живот. И именно това, което е много разпространено в интернет, е, че именно пламъка близнак, нали, с него Силвина Бел и Лали казва, че и Георги Извор също казва, че това е андрогинна двойка, т.е. това са буквално две зрънца от едно зърно на една чепка. Визирам се едно в Вселената, ако сме като една чепка грозде, по този начин се раждат душите. Сродните души са два грозда, са две зърна от една чепка, но пламъците близнаци, която е една душа разлея на две половини, това са две зърна, две семки, точно в едно зърно на една чепка. Такава абсолютна огромна близост. Разбира се, това е метафорично погледнато, но така нагледен пример да се разбере най-добре. Т.е. пламъците близнаци, душа на две половини в две тела разделена. Т.е. ако ви е писано да сте заедно в този живот за цял живот, това да ви е партньора, нали, първо, че може да имате много трудна динамика, която ще се изчисти, разбира се. Може пък и да ви е много по-лесно, защото сте вече изчистени до голяма степен. Не носите голяма карма един към друг. Това лично не беше моят път, а точно обратното. И именно пламъците близнаци са тук, за да помогнат един на друг, да отидат до най-висшето божествено космическо съзнание, да станат напълно просветлени. Чакрите на пламъците близнаци са абсолютно идентични. Те също така, Силвина каза, че пламъците близнаци имат една допълнителна чакра. Не знам точно къде се намира, може би отгоре короната чакра или не знам точно къде. Именно тази допълнителна чакра на андрогинната двойка е именно може би защото, нали, тази душа в две тела има много по-силна връзка от земните души и затова Вселената е създала такава допълнителна чакра именно. Може би за тяхното много по-бързо извисяване и напредване по духовен път, много по-бързо чистене на кармата. Но когато две души, когато една душа в две тела, която е пламък близнаци, се срещне и е във връзка, а било то и да не е във връзка, защото пламъците близнаци могат да са, например, родител, дете или просто приятели или много различни. И така, и именно пламъците близнаци са тук, т.е. когато те се слеят, когато са във връзка, когато започне пречистването и активирането, те нали, понякога ще изпитат много възвишени чувства, емоции, трансцендентална любов дори, защото буквално техните чакри се свързват една с друга и започва тяхното отваряне, балансиране и излекуване. И могат да получат подаръци от Вселената като много възвишена трансцендентална любов, която е отвъд всякакви представи, но също така ще започне пречистването на негативната карма, нечистите дела,
всичкото зло, което ние държим в чакрите, защото ще започне да излиза. Възможно е човек да има панически атаки към своя пламен близнак, да има много омраза, гняв, ярост, много негативни мисли, просто въобще да не се разбирате. Срам, вина и прочее. И, нали, разбира се, ако не сте изчистени. И просто по този начин Вселената ви помага да достигнете пълно божествено просветление по най-бързия начин. Защо? Защото старите души, които са много духовни, много напреднали, които притежават много мъдрост, те са тук, за да донесат новото съзнание и новата земя, да устроят новото космическо съзнание на Земята във всички хора. И именно за това Вселената е избрала старите души, които са пламъци близнаци, а и не само пламъци близнаци, а и други обикновени духовни хора, да носят новото знание, новата мъдрост, новото съзнание и просто да донесат това, което Бог иска да се случи тук на земята. Добродетелите и висшето съзнание да го свалят, именно да го разпростират до всеки човек, до цялото човечество, за да може всеки да започне да живее в петото измерение, в висшите измерение, в висшето съзнание, в чистото съзнание и в добродетелите, в божествената любов, божествената мъдрост, божествената истина и останалите добродетели и божествени качества. Тоест вече човек да спре да живее в егото напълно. И именно за това източника на живота, или както ти наричаш Бога, той е измислил явно тази концепция да разли старите души на две половини, за да може те винаги да се търсят, да може просто от това, че те са толкова напреднали, имат толкова много опит, знание и мъдрост, те просто да помогнат на другите да са като катализатор за развитието на цялото човечество. И общо взето, това е динамиката на пламъците близнаци. Както казах, на някои хора е писано да са с тях за цял живот, а на други с родната душа. Вече според зависи. А на някои пак други е писано да са сами за цял живот и просто Бог да е тяхната сродна душа и Бог да е техния партньор в живота. Не на всички, както например на учителя Петър Дънов, на Елизар Хараш, на учителя Шричин Мой и на толкова много други просветлени духовни учители, дори в България, преподобна Стойна и така нататък. Има много просветлени учители, на които Вселената е избрала, начертава такъв път, само в няколко прераждания или в много прераждания, зависимост, нали, няма как да знам всичко, може би само в някой, просто те да не са в любовна връзка, да не създават семейство и деца, а просто да се посветят изцяло на духовния път и там да им е пътя. Именно вече идва втората любовна връзка, която споменах. Втория вид, това е със родната душа. И така, именно това, което аз съм разбрал лично от моя опит и от живота на други хора, е, че именно с родната ни душа ние имаме най-лекия път, най-силната хармония, просто сме в абсолютен синхрон с родната душа. Може и да не е напълно, може отново да трябва да чистим някакви минали погрешки от минали прераждания, но с родната душа съм забелязал, че любовта отново е адски силна, дори може да изпитате огромна приятелска любов към вашата сродна душа, дори да е само приятели, преди да станете в любовна връзка. Но просто с сродната душа динамиката е много по-лесна от тази на кармичните партньори и от тази на пламъците близнаци. То е все едно по средата. Нали? Кармичните долу-горе е трудно, пламъците близнаци огромно трудно и вече много голяма хармония в присродните души тази динамика. Разбира се, това може да е относително, това е лично моя опит, моя път с родни души, които аз имам в живота си сега. Нали, дори да са само приятели.
И именно сродната душа просто, нали, както и казах, и трите динамики са за да се учим, за да израстваме, за да пречистваме, за да се извисяваме във всеки един аспект, освен духовно и личностно. И нали всеки човек, просто Бог изпраща всеки човек не случайно. Всичко се случва с причина и именно всеки човек ни носи важните уроци, които ние трябва да придобием, и всеки човек носи положителни убеждения, които те трябва да предадат на нас, както и ние да предадем на тях, защото всеки човек е устроен по различен начин. Милиарди хора на света и всеки човек има различна представа, как е на английски е paradigm, начин на български може би е парадигма, много странна дума лично за мен. Парадигма, различна призма за света и за реалността и за живота, за всеки един аспект просто. И именно парадигмата, представата, през която всички гледаме, е различна. Именно за това Бог е дал на всеки човек различни положителни убеждения и различни негативни. Разбира се, това е на база опитност, но го визирам от различна гледна точка. Нали? Пример, просто всички има различни убеждения. И именно много твои приятели идват в живота ти, или семейство, или прочее, за да ти дадат техните положителни убеждения, както и отрицателни, разбира се, динамика има винаги. Дават ти положителните, учете на уроците, които ти трябва да научиш от тях, ти вземаш положителното, пресяваш през едно сито, не ги слушаш въобще за негативните им убеждения, следваш сърцето и душата си и винаги трябва да си в пълна хармония с душата, за да правиш това, което душата ти иска и това, което Бог иска, каквато е Божията воля. Нали? За много хора е трудно да изпълняват Божията воля на 100%, включително и на мен, затова човек първо трябва да слуша душата си, да е в хармония с душата и сърцето си, с любовта, която е вътре, която го напътства, и с интуицията си. С него е висш аз, висшата си душа, висшето съзнание, и вече след това в бъдещето да слуша напълно Божествената воля. И именно това, което иска да добави още, че именно ако Вселената ти е избрала, приятели, да са с твоята сродна душа, там динамиката нали, ще е много по-лесна, може отново да имаш нужда от чистене, но ако ти си духовен, има голяма вероятност твоята сродна душа да е духовна и именно просто динамиката може да е много по-лесна и двамата да израствате по много по-лесен начин. Разбира се, при всяка връзка има трудности, освен ако не си напълно изчистен, но просто това са трите динамики, при всеки има, в повече случаи при всеки има карма, при всеки учим уроци, и моят съвет е човек да остане за дълго време сам, за да се изчисти и след това да влезе във връзка с своята сродна душа и да е в пълна хармония със себе си. Когато човек напълно и безусловно обича, приема и одобрява всичко в себе си и удовлетворен от живота си, когато е напълно изчистен и няма карма и негативни вярвания към жените, към мъжете, зависи от кой пол е човека, който гледа сега, към жените, към мъжете, към противоположния пол, ако нямаш карма, негативни вярвания и ако си в пълна хармония с себе си и с Вселената, тогава вече да влизаш във връзка, защото това е много по-лесният начин, докато ако ти отиваш във връзки толкова бързаш, не се лекуваш, не лекуваш емоционалните си травми и вътрешните противоречия, не си в хармония с себе си, тогава ще страдаш много, приятелю. Кармична, сродна душа, пламък, близнак, без значение. Ще страдаш уникално много. Това не е само при мен, това е при милиарди хора на Земята. Просто трябва да сме чисти, дори да си 5 години, 10 години сам, 15 години сам, 20 години сам. Разбира се, 20 и 15 е прекалено много де. Но като цяло Вселената ще избере кой кога да влезе във връзка, от това съм се убедил. Защото просто имаме договори и ние срещаме определени хора, кардиналните събития не срещаме определени хора, нито по-рано, нито по-късно, а в правилния момент. Тоест, Вселената си знае работата. Не мисли тук, приятели, слушай душата и сърцето си. Нали, там е истината. Бъди в хармония с себе си, с душата, с сърцето си, с ума и разума си, с Вселената, с Божествения източник, Божественото съзнание. Просто винаги се допитвай чрез молитва до Бога и питай кое, как и защо да направиш и искай напътствията и направленията на Божествения източник, защото Той знае всичко за теб. Минало, бъдеще, настояще, защото то всичко е едно и всичко се случва сега. Тоест, ти сега изживяваш абсолютно всичко, което някога си искал да изживяваш, което някога искаш да изживееш и което някога си изживял през всичките си прераждания на всички планетарни училища, и това е просто ясно.
Да. И така, ако искаш да излекуваш всичките си болести и всичките си здравословни проблеми, може да натиснеш на видеото тук на екрана и да изгледаш и да казваш на глас тази специална молитва за здраве от Джозеф Мърфи.